Здравейте, аз съм Мистрес Леди Катрин. Сега, както ви обещах, по-подробно ще обясня нещата относно дрехите ми. Това е една малка част от гардероба ми, където аз притежавам дрехи. Както виждате, колани има тук има бельо. Ето има бельо, което е за по-еротични, примерно, изяви и игри. Нали, тук има също пак бельо за по-еротични. Това всичкото е бельо за по-еротични такива игри. Това са част, която се нарича вече латексовите панталони и това си латекс, шапка на полицайка, шапки, видове сексуари. Ето и тук един кожен панталон. Ето и това. Много хора харесвате също. Това са чорапки, нали, които могат да се използват. Тук са вече атрибутите за, вие знаете, с които се правят ролевите игри, според практиката, която сте избрали. Ето вие също, защото ме питате и за маски. Да, маски имам. Да, ето, може би, на която, нали ще ви бъде окей. Също и тази, да не виждате нищо, защото много от вас държат, нали, да не виждат нищо. Също имам абсолютно много неща. Това са кърпичките, това са гелчетата, нали? Това са вече другите атрибути. Ето вашите и нашите приятели, които са приятелите на BDSM. Така, това са къмшиците, абсолютно, нали, с които това е някой, който иска, нали, да бъде по-нежно набляскан. Нали? А това вече за по-хард и по-напреднали нива в BDSM, като къмшичен бой и ролеви игри, както и ето и този красавец. Нали? Ето, нали, така. Някой, ако иска да бъде нашляпан, примерно ето тук, да бъде окован, примерно, нали? И ръцете му ще бъдат така, те се смъкват на нивото на, как да кажа, на самата ръка. И единият вариант е да сте с лице към мен, ако трябва да си играе с гърдите ви, а другия вариант е примерно да сте ето така и, нали, да се прави съответната ролева игра. Това са топчета, защото ме питат за очса. Така. Ето е перуката. Много хора искат да бъдат преоблечени като жени. Това е перука, тя е много хубава. Виждате русичка, такава, с черни кичурчета. Това са другите панталони. Ето и тук роклите официалните. Както виждате, аз съм с официална рокля. Ето и другите тук рокли. Нали? Това са вече, как да кажа, костюмите, дето държат да бъдат примерно латексови, с кожа, нали, рокля с кожата. Тази дето е латексовата, нали, която примерно стои. Ето така, нали. Хубаво. Това са панталоните. Ето и полата, за която много ме питате дали имам кожена пола. Ето, кожената пола. Тя изглежда перфектно, нали, на господарката. Така, това също си е боди, с латексови бодита, даже те са две. Ето го едничкото, нали, което така много хора го харесват. И ето го и другото, което също е много хубаво и предизвикателно. Другото, което мога да ви покажа, че има много чорпогашници, страшно много чорпогашници, страшно много чорапки, от къси до дълги, нали, включително чорапки имам. Дори тези там съм ги оставила, все още не съм ги сортирала. Те са ето там. Една част, другата част са по шкафове и гардероби, защото те са много, т.е. за цял магазин са чорапи. Казвам ви, от късички чорапки до такива с силикони до тука и същевременно и чорпогашници. Обувките са точно зад тази част. Обувките, това са една част от обувките, както ето и бутушите, нали, говориме за бутуши, говориме, нали, дето сте ме питали дали имам аз бутуши. Имам много бутуши, имам бутуши, ето ги и тея, които много също ги харесват. Виждате ли какви боти са? Ето, това е страхотно също. Ето и червени обувки имам. Това всичко са сексуал, всичко е обувки. Това е една малка част. Ето и плейбой, да не забравиме. Нали? И него, и той е тук. Общо взето. Как да ви кажа. Другото, което да, някой иска може би да лае. Нали?
и да бъде малко по-послушен. Другото, което те също тук са обувки. Те са в тази част. Нали? Ето, опа, момент само. Да, ето, обувките, те са в тази част. Нали? Това също е, как да кажа, от латекса. Ето е та. Някои даже искат. Ме пита дали мога да бъда и полицайка. Да, мога. Ето, нали? Това си шапката за полицайката, примерно. Много са нещата. Въпросът е вие, нали, какви предпочитания искате. Всичко има при Катрин. Ако нещо липса и няма, ще се измисли или ще се набави. Това е, което мога да ви кажа. Абсолютно. Да, масичката. Имам си всичко, което виждате. Това е най-малка част. Радвам се, че ви запознах с най-малката си част от гардероба, като дрехи, аксесуари и атрибути за ролеви игри. Надявам се, нали, така да ви бъде интересно и забавно и да имате желание наистина да разиграем с вас хубава ролева игра и вие да останете щастливи и аз. И винаги, какво да кажа, сте добре дошли. Заповядайте при мистрес Леди Катрин. Добър ден и всичко добро ви желая!